Борислав Рупанов. За първи път Мазир Суа титуляр за Левски. Традиционните финални наставления от капитаните на двото. Появяване на терена бе видим. Асистенция за него към Рупанов преди няколко дни. Сега удар на Вендерсон Цунами. Ето е първата намеса от Максим Ковалев. Великолепно центриране. Две са промените спрямо равенството срещу Ботевраца преди няколко дни за Спартак Варна. За това след малко Марин Петков с още едно страхотно отиграване и топка прокара. Равенство срещу Ботевраца в последния кръг и нулево такова в откриващия двубой срещу Берое. Финансовите проблеми за Спартак Варна пък изглеждат повече от сериозни. Успява да получи Бернардо Колто, само че още веднъж Вендерсон Цунами много агресивен. Срещу него има отнема топката. Реванша срещу Сабах. Шансовете това да стои. Пехливанов, Янчев, Халачев. Може би за първи път неговата работна виза и картотека за игра. Така и не бе. Добри действия срещу него от страна на младият Светослав Маринов. Добри действия от Йорданов. Маринов. Нарушение на Асен Митков и ето, че и получиха до момента. Първоначално се създаде усещане, че гостите могат да бъдат малко по-агресивни, малко по-опасни. Между двамата централни бранители на Левски в наказателното поле на съперника. Мазир Суа. Какво отиграване от Мазир Суа. И това е добър шанс за Левски. Блокиране удара на Мазир Суа. Се може да бъде определен като доста добър. И на старта на второто полувреме да направят аванс си още по-категоричен. Атака за Спартак Варна. Тук обаче дали ще има удар или аут. Решението е за корнер. Две смени. Крилото на Спартак Варна, който предотвратява почти сигурен гол. Тук дали са отборниците на Марин Петков. Великолепна възможност да вкара още един гол. Добри действия от Рилдо Филио със сигурност. Намери връхлитащия на скорост Марин Петков. Сега Шанде вече атакува за своя тим. Маринов. Йорданов. Много настоятелно, напористо да отнеме топката. Към тем обаче с по-скоро грешно или колебливо отиграване. Като на атаките на Левски. На няколко пъти ето това подаване. Момента, в който трябва да бъде взето решението и да бъде изведен съотборник в чиста стрелкова позиция. Тази атака от Дамян Йорданов. Удар на Шанде. Блокирано е това изпълнение. Светослав Марин. Дамян Йорданов печели тъч за Спартак Варна. Светослав Маринов към Саат Мокачар. Сега вече, защото гол аванс в футбола не представлява почти нищо, както сме се убедили многократно. Има ли нарушение на Петра Шило? Не. Играта продължава. Някакъв начин, гостистина, смазващо превъзходство за Левски в това отношение. Мислович сега от границата на наказателното поле. Ъгов удар номер 11, спасен от още една.